Добър ден! Ние сме от Нова телевизия. Аз съм Юксел Кадриев. Дошли сме да видим установката на село Александрово, да видим ромите какво копаят. Над мълчаните понесно, вие весели звънчете. Ох, майка, това као тук и тази мизерия. Как могат да стъпят тук така? Ох, те. Чакай да ме драсна аз. Чакайте сама да ги джасна, леко да ги джасна. Чакай да ги видя. Добър ден, добър ден. Камерата! Добър ден. Ние сме от Нова телевизия. Добър ден! Дошли сме да видим какво правите. Какво правите тук така? Борим се за живота и съдбата. За желязите, видите, Макар че всичко. Вкарвате ли нещо? дигни тук. Апа! Изкопали сме тук малка дупка. Мога ли да не, господа? Еш малка дупка сме Не, малко изкопали. са помазали с паржоли. Не моля ти тук цял ден да китниш тази къща хубава. Мизерия. И теста. Яш како няма дупка изкопаем, я? Ка малка да я да кажа. Тя бе малка, бе. Много малка. Километър на километър. Да, я продължава да купаш малко. Чакай, само още не да ме разпитам. То ще трябва кой ще го рани. Ама вие не бавите времето сега. Ама аз въгледам малко, си попи, нали? То му Не, Я ти ми да крия. Аха, той мириш на вино. Ти го спили, вие сте го спили. Да. Ами, какво покупате сега? Бакър? Какво купате? Каквото излезе. Това... Ми къде се къпите? В клозета къде да се къпим. Така, браво. Така? Вие къде се къпите? В банята? Който има пари, се къпи на баня. Който няма пари, у кенефа се къпи. Който работи, работи. Чакай, така тук кричиш. Ние не работим ли малко, крадем от държавата? Кажете довиждане на камерата. Довиждане. Чакай. Това беше всичко от нас. Чакай да ми кажеш машините ми. На машина има. Питай ме за кой да, питай ме. За какво е тази машина сега? Тази машина е тук за злато, виси, как се работи. Пилка ли нещо? Чакай, ще го качу. Теш, кътай, его. Охо, пилка. Тук има. Его, тук има малко ръжда. Тук има малко ръжда. Чакай камерата дойде да го заснеми ръждата. Ето, ръждавейка малко има тук. Аха. И тук прави сега тъй. И чай да го включим. Тук е пълно, знаеш какво е? Хикса, бе. Его хикса, тук чакай да го нарисувам първо тогава да мължа. Его хикса. Да. Злато, вчера намерих една тако тук, как се казваше, че го забравих? Гривно. Така, една гривна. Гривно. И да го правим тук. Ма, тя чупена бе. Аз помислих, че злато, той било бакър. Кора прави? Еми, при руския замине. Това беше всичко от нас. От мен е Юксел Кадриев и от господата. Вие как се казвате? Аз съм Миката. Вие Кънчо. така. Кажете до чула на камерата. Виждане! Сега леко ще го бърнат и желязо. Леко ще го джасна. Ще го джасна. Виждане!